А у нас президентът Румен Радев поздрави своя колега Доналд Тръмп в профила си в социалната мрежа X. Радев изрази увереност, че ефективният диалог с новия американски президент ще продължи в интерес на стратегическото партньорство между България и Съединените щати. С пост в социалните мрежи лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов честити победата на Доналд Тръмп. Борисов допълва още, че е готов отново да работи заедно с новия президент на Америка за сигурност. Реакция от Кирил Петков от Продължаваме промяната, Демократична България във Фейсбук. Петков поздрави републиканците за победата в Сената и Конгреса. По думите на Петков, съдбата на България зависи от българите, но доброто сътрудничество с Съединените щати е важно за позиционирането на страната ни. Поздравления дойдоха и от лидера на ДПС Ново начало. Делян Пеевски определя завръщането на Доналд Тръмп в Белия дом като добра новина за демокрацията в Съединените щати и света, които имат нужда от нормалност, ново начало, мир и просперитет.